Един приятел ми изпрати съобщение, възмутен, какви са станали цените на BMW M3 E46. Беше много възмутен, че са задминали 40 000 лева. И отворих да ги разгледам и наистина видях, че има едно за 40 и всичко останало го подминава. Едно може би без цена, но то това е, да речем, че е нещо нестандартно, нещо друго. И докато ги гледам, се замислих, дали това е най-интересната кола за тая цена. Чудих се. И викам, защо ли да не проверя и не запиша едно видео така, да видим и вие какво мислите. Сега ще отворим на ново карса и ще изберем цена. Като, разбира се, нали, няма да вземем под внимание много сериозно в какво състояние са колите. Просто ще разгледаме какво има като опции в долгоре този ценови диапазон. Ще го задам между 35 и 45. Ще потвърдим тук, като ще изберем гориво бензин, защото не искаме дизели, или поне аз не искам дизели. Някой може да си хареса нещо в дизелите, но не искаме дизели. И като цяло, какво друго можем да зададем? Да, мощност под 200 коня, въобще да не ни показва, защото ще ни показва някакви по-нови коли и икономични. Какво можем да зададем? Като не искам да се ограничаваме като купе. Но все пак малко са ни много обявите. 380. Всъщност не са толкова много. Добре, ще започнем от това. Тук какво виждаме? Джипове. Джиповете не ги вземем под внимание. Тук търсим нещо еквивалент на спортна кола. Дали ще е седан, купе, може и комби, защото има някои от комбитата, които са по-агресивни. И като цяло това са ни ограниченията. Първото, което виждам, е това 535 M пакет. 306 коня. 3 литра, това предполагам, че е двигателя с две турбини. Автоматика, разбира се. Честно казано, все още предпочитам МП-та. Да, 535-ца не ме вълнува достатъчно. Минаваме нататъка. Мерцедес Е-класа. 380 коня. Купенци. Много прилично изглеждащ. Честно казвам, все още няма печели и това. Да имам какво друго има. 535. Да, това пропускаме. Kia K7. Това мисля, че е луксозна кола, ако не се лъжа. Да, това е прекалено луксозно. И не ни вълнува. М-ка, разбира се. A8 4.2. Да, A8 е пак е много голяма и луксозна кола. Няма да е нашия заместител за BMW M3. Q5-ци, Q50-ки Infinity, да, тия отпадат. BMW X5 M Performance. Това също не мисля, че е точно заместител, но е доста мощно. Ако не друго, можем да компенсираме тук с мощност. 555 коня и интересното е, че е сравнително нова. Често казвам, това не е, въобще не звучи зле, но пак не е точно спортната кола, която искаме. Но това със сигурност ме кара да се замислям вече. Това е по-скоро много бърза ежедневна кола, която е извън възможностите ни. То не е, че и останалите ни са, но така, Porsche Panamera е следващия. Не е лошо.
Готин автомобил. Никога не съм се возил в такова. Интересно, но честно казвам, за сега все още се държа към М-ката. Нямам истински заместители. Кой ми е? SQ5 3 литра TFSI. Това, ако не се лъжа, е с механичен компресор. Дали има снимка на двигателя? Не, няма. Но пак, това са просто готини коли, които обаче все още не заместват. Тук имаме S-класа, V8, 4.6, 435 коня, F-ка, X5-ца, Q7-ци, нищо. Опа, я видим SL-чето. SL-чето вече почва да ни... да ни влиза в нашата насока. Това колко мощност е? 500 коня. О, вау! SL55. Това 5.5, да. 5.4, добре. О, и това влиза ли в нашия бюджет? Колко е? 40. О, вау! Е, това вече макар аз се замислям, ма сериозно. Автоматик ли е? Автоматик е. Добре, това, че автоматик не е идеално, но за сега ще го добавя в любими и после ще минем набързо през това, което сме избрали, защото това, ако не друго, има мощността. Сега разбира се, не съм сигурен как ще е с възможностите като стабилност, разпределение на тяглото и други неща, които ги има М3-ката, но като цяло това е впечатляващо. Като разбира се, единственото, което би ме спряло, ако имах, нали, парите да си купя и гледахме наистина да си купим, е това, че тая кола е малко... Мерцедес, че е точно в година, в която не трябва. И не се знае колко ще е чуплюва. Може и да е много зле. Но това с допълнителни проверки. Добре, продължаваме нататък. Мерцедес... Добре, CLS, това ще пропуснем. Това е готино. Това е готино, но пак не е... Това е далеч от истината. Това е... Не е автомобил с такива способности. Но е готин. Но е просто готин джип. О, Ford Mustang. А, не. V6 нищем. Ако ще е Ford, поне да е V8. Toyota Tundra. CLS 500. AMG 400 коня. Това вече в по-нова година. Готино, но пак си мисля, че имам малко проблеми с Мерцедеса и с поддръжката и здравината им. Нали, ние въпроса... Нали, тук сега не смятаме пари. Тук по-скоро въпросът е нали, като го видя и дали ще мога да го карам това нещо, без да се преснявам, че ще му гръмне кутията. Това е по-скоро голямото притеснение. Но също готи на кова. Продължаваме. Wrangler M5-ца. Ари бе, за същите пари. Добре, малко в горния край на бюджета. Те, ако не се лъжа, са с V10. Един от най-добре звучащите двигатели, съществуващи някога. И това нещо е уникално. Това е също нещо много добро, но пак е ние с... Пак ще е теж, ще е малко. Проблема тук е, че ще е тежко. Но ще го добавя и него в опциите си, защото е също много готина кола. Накрая ще разгледаме всички опции и ще преценим. Subaru STI. Още една кола, която също е много добра. 300 коня. Мощността и нещо е много малка. Но е също много готин автомобил. Много способен. Но не разбирам много от моделите. Също ще го добавя, защото ми харесва. Тук продължавам нататък. Mustang 2.3. Това е 4-цилиндровия вариант с турбина. Не благодаря. 3.5. TFSI A6.
3 литра TFSI ES линия. Това е 310 коня. Това ще се въздържа да го добавя, защото мисля, че ще трябва да излязат доста по-добри аудита. Камаро 3.6, това е 6 цилиндровия, не ни интересува. Той Rolls Royce е страхотен, но също не ни интересува в този клас. Ни търсим нещо спортно, не показващо голям джоб, защото долу горе това показва този Rolls Royce. Но е много интересен, изключително готин. Не мога да отрека. Ford F-150, ML, GL, Renault Talisman, не благодаря, A6-ца, S-линия. За аудита се още ще се въздържа, защото да, ето е заради това. Защото може да има S4-ки, това е също страхотна кола. 3 литра, 333 коня, това е с механичен компресор. Колкото си спомням. Което е, че всичко до сега, което сме избрали е с автоматична кутия, което много не ми харесва в мере. Все още ще се въздържа за аудита, защото има много аудита и със сигурност ще излязат по-готини. Цела, 250, не, F-ка, не, Golf. Golf-ето, в принцип са добри автомобили, но не съм сигурен. Ще го добавя, защото може повече голфове да не видим. CLS 6.3. О, да. Добре. Пак, колко е спортна така огромна кола е малко под въпрос, но е със сигурност е готина. Ще я добавим и ние. Накрая ще филтрираме, ще изберем най-добрата от всичките. Или тая, която най-много ми харесва на мене. То най-добрата трябва да ги карам, че да разберем. Което няма как да стане. Така, A7 Supercharged. Това ще рече ли, че с механичен компресор. Я погледнем двигателя. Не. Това е V8 и е без механичен компресор. Или не, V6 ли е това? А да, V6 е. А да, V6 с механичен компресор. Добре, да. Защо се обърках, не разбрах, но се тая. Прекалено, нещо са ми прекалено луксозни. Даже и мерцедесите, които избрахме, и те са ми малко натоварени. Но тях ще ги редуцираме. Просто от тях избрах, защото знам, че няма. Че не ги разпознавам много и няма да. Опа, ето го истинското Audi, което не трябва. RS5, 450 коня. Ето това е също нещо, което бих се замислил силно. Ако търсих кола в този бюджет, наистина тая ще е една от колите. Защото тези със сигурност са много способни. Достатъчно мощни, 450 коня са доста прилични. 4x4 са, което прави колата много способна. Изключително бърза. 450 коня, 4.2. Това ще рече V8, мисля, че. Има ли снимка на двигателя? Да погледнем. Да, V8 TFSI. Ха-ха-ха. Брутално. Това е много готино. И е значително по-ново от BMW-то. Така, това ще го добавим задължително. После ще филтрираме, защото си мисля, че някой от колите въобще не трябваше да ги слагам, но както и да е, продължаваме нататък. S6, 4 литра, V8T. S6 също не е лошо, но S5-цата е много по-добра, така че това отпада за момента. Impreza STI. Още една Impreza имаме. 405 коня. Добре. Та има малко по-добра мощност. Малко е по-грозна от другата, но често казано предпочитам малко повече мощност, отколкото красота. Поне това е моето мнение. Така, тя ще пропуснем. Ягуара. Много лъскав. Много лъскав, но със сигурност не е спортния автомобил, който търсим. Така че се разкарваме от тук.
Мустанг, Екобуст, Хюндай. Да, махаме ги, махаме 428. Това мисля, че е май двулитров с турбина или нещо подобно. 245 коня. Не, въобще не може да се конкурира. Chevrolet Camaro SS. Това дали е осмак? 335 коня? Не, 3,6. Това е V6. Ако имаш осмаци, ще да са страхотни. Но за V6 не бих се замислил. Chrysler C300. Вау! Не. Минаем на следващите. Не. 650 BMW. Това 408 коня, 4.4 е доста по-нова. Разбира се, понеже кабрио ще е доста тежка. Това е единственото, което е проблемно според мене. И като цяло и размера на колата, но не мисля да я добавям. Така, S-класа не. Той не. Не, тук няма да има нищо конкурентно. Опа, ето него. Май първия V8 Mac. Да, 340 коня. Това мисля, че е, той е V8 Mac на Ford. Е, мисля, че е с 3 клапана и говорят, да е по-слабичкия V8 Mac. Което и това, че и Ford, това Ford е малко грузноват тичак отвътре. Често казвам, не бих го избрал. Добре, пропускаме го единствено и само заради малката мощност и това, че е леко грузноват отвътре, да. Така, Golf R, Golfчето. Още един добър Golf. Това е фацата му, е много добра. Красавец. 4x4, също доста способно, 300 коня. Това въобще не е лошо също. Харесва ми това, че е и значително по-ново. И цената му е 45. Добре, добавяме го, после ще филтрираме. Тука, 4, така. Hyundai Gundam. Не. 37 е това Мустанг, пропускаме. М5-ца, още една М5-ца. Стига. 507. Да. Единствено проблем на тия М5-ци е, че лагерите им са консуматив в двигателя. И ако не са обслужвани както трябва, може да е много зле ситуацията. Но иначе са готини. Но добавихме вече една, не мисля да добавяме още една. Това плюс и беше и черничка, по-ми харесва, макар че силото много, ако си търся така, ако бих си купил, обикновено гледам за сило, защото е много по-лесно да се поддържа боята, не си личат много от петната, измиването може да е измита и недоизмита, нали, просто заради по-лесната поддръжка и времето, което иска. Но по принцип черното е много по-красиво. Не мога да отрека. Така, Mercedes S4, 3 литра, понеже RS5-ца намерихме за 40, ще оставим нея. Кво? 540 е 34-ка. За 42 хиляди лева? Не. Готина е колата, но 40 хиляди лева за кола, която най-вероятно иска толкова много ремонти по нея, че не се знае. Нека да гледам, тя нищо не е бутано. Даже ни е почистил, като качва снимката. Кал от заре. Добре, искаш да я продадеш за 40, ама поне я изми и направи хубави снимки. Така, ептен. То не е, че иначе ще я продаде за 40, но добре, той се знае. Няма да го съдим прекалено много човека. Продължаваме нататъка. S4, 3 литра, да. Също готин автомобил, но почвам да ги пропускам S4-ките, защото избрахме RS5, който е доста по-мощен и предполагам, че е по-добър. И е купенци, все пак.
Купето си е купе. Така, дочарам. Така, А6. Мерцедес и Форд Куга. 37 е това Мустанг. Ууу, е това Фордче. Фокусче. 2015-та. Макар, че е Форд и макар, че е с 4-цилиндров двигател и мощността му не е толкова висока, карал съм няколко нови Форда точно в тая година. Нали, не са често нови, но са в сравнително нова година, 2015-2016. Мисля, че 2016 съм карал няколко Форда. Много, много добри автомобили. Просто не очаквах колко добри са като автомобили. Усеща се страхотен, страхотно е усещането вътре в колата. Балансът е много добър. Съм карал доста, доста други нови автомобили. Съм карал Toyota, Skoda, Kia и какви ли не. Долгоре всичко, което по-стандартно се купува като ново в България. Нищо не може да се конкурира с Форда. Много е добър. Много е близко усещането му до старите BMW-та и е на прилична цена. Сега за тук за 39,500 си купува човек 2-литров 250 коня. Бензинче, да, със сигурност. Това нещо също ще е готино. Малко ще е трудно да се конкурира с другите, които избрах, но ще го добавя, защото си мисля, че е много добра кола. Със сигурност ще остане недооценена, но много, много добра кола. Аз възхитен съм от точно тая година на Форд. Просто много добре се кара. Просто усещането е страхотно. Няма кола, която да мога се конкурира в нейния клас, според мене. Нито голфовете, нищо не се кара толкова добре, както Форда. Така, продължаваме напред. Това е 37. Не. Опа. Я вижте. За тия пари можем да си вземем 6.2 V8. Сега, не е много мощен 6.2, защото аудито го прави от 4.2, прави повече мощност. Но 6.2 американски осмак е страхотно. Това предполагам, че мотора му е LS 3 ли беше? Не знам. Не съм много сигурен какъв точно трябва да е мотора. Но това е... Като цяло... Вътре е малко не много добре и отвънка с тия огромни джанти е отвратителна. Но е нещо, което е много рядко за България. И чуя се това да го добавим. Защото е готина кола. Ще го добавим, защото е рядко. Е нещо много рядко и интересно. Добре, продължаваме. Това 36 го пропускаме. Тук са джипки. 37 пропускаме. 30 пропускаме. Още един голф. Също добра кола. Но мисля, че най-вероятно голфа ще изчезне напълно, защото той даже не може да се конкурира с Форда, макар че Форда е по-слаб като мощност. И... Обаче усещането вътре в него е много, много добро. Така, Мазарати Куатро Порте. Тая кола е като цяло е отвратителна. Много трушлива. Не напразно има само 76 000 км. И вярвам, че са реални, защото ужасните истории, които съм чувал от хора, които са ги имали и които постоянно казват, че това нещо е чупливо, отвратително нещо, е проблем. Но, има едно но. Звука на тая кола е един от най-добрите. Защото това е двигател на Ферари, който е дефорсиран. И тая кола просто звучи уникално. Даже и Ферарите не звучат така, защото пък те са форсирани много. Този мисля, че е просто с намалена степен на сгъстяване и малко по-малко обороти има и просто звучи уникално. Това е един... Тая кола е с един от най-добре звучащите двигатели, но за жалост е отвратителна.
отвратителна. Това нещо е пален кенев. Съжалявам, но това чувам, това ви казвам. Много хора са ми го казвали това. За съжаление, изключително готин автомобил. За съжаление, недостатъчно надежден. Затова няма да го добавим, защото му знаем магарите. Не, че някои от другите коли, които избрахме, може и те да не са КНФ, но за този знаем, за това ще го пропуснем. Но иначе, страхотен автомобил. Много добър звук. Просто звука прави целият автомобил. Тук. Така, Хик 6 пропуснем, пропускаме джипове. BMW 135 и оф, това нещо не съм фен. Хамъри пропускаме. 650. Това дали е кабрио? Ако не е кабрио, можем да го добавим, защото също кабрио. Майка му стара. Така, друго. Ford. Не, това са джипове. SL, 20 000 евро. Стига, бе, човек. Толкова ли са им цените наистина на тея? Не може да бъде. А има 4 цилиндров двигател. Това колко е? 150? О, не, 235. Добре. А, 3,5. Добре, редови 6 таке. Добре, значи ние 4 цилиндров, който си мислех. Добре, това е също готино, но... Честно казвам, не съм сигурен. Много и добре изглежда, ако се оправи... Ето, аз пух да ни прилича на жирафски врат. Ще е много добре. Това е готино. Добре, това е готино, но... Добре, ще го добавим. Ще го добавим, защото много ми харесва. Панамерките са добри, но... Не мисля, че това е класа, в който се състезават. Затова ще пропуснем... Той мерце ще го пропуснем. Porsche Boxster. Също много добър автомобил. 260 коня. 2 литра. Не съм сигурен, че това е 2 литра. Тук май са сгрешили. Ще го добавим, защото е добър автомобил. Добър, това е едното от колите, които са известни с добрия си баланс и добрите си възможности. Заради това избираме, затова го добавяме. Така, продължаваме нататък. Grand Cherokee-та, S-тройки, EcoBoost, Mustang, не ще пропуснем. Опа, явиш ти още едно Camaro. И това е много по-добро. Предното беше малко грозно на жълто, което избрахме. Заради това ще добавя това. Макар, че са автоматици. И това не ми харесва, че са автоматици. Ако беше ръчка, това нещо ще да е перфектно. Нямам проблем с автоматика, но автоматика трябва да е много, много добър. А доколкото знам, те американски автоматици са малко тромави. Сега не съм сигурен, но не съм карал. Не мога да потвърдя, но това са легенди, които чувам. Така, но го добавих него. До сега добавили сме 13 коли, като те няколко се повтарят и ние ще ги редуцираме малко. За сега, честно казвам, за сега, така като си мисля, избирам колите, които ми харесват и после ще ги редуцирам до тия, до които бих отишъл да видя и да пробвам. Така, имаме ли още много, но 220 сме, добре. Минали сме като цяло повечето. Така, тук А8-цата ще пропуснем, така, Е-класа, не. Опа, я вижте, бате. Ох, майко, не ми харесва матовия цвят, но то това се оправя. И това, че е автоматик, разбира се, но е 6,4. 485 коня, да. За 6,4 не е космическа мощността, но е 6,4. Това гласа му ще е страхотен. Много груб, чисто американско. Рядко срещано в България. Още едно Камаро. 6,2.
Браво. И той е автоматик. Няма да го добавям, защото вече прекалено много камарата ще станат като цяло. Но така, още един SL500. 320 коня. Това дали е редови шестак също? Предполагам. Автоматик. Много не ма радват автоматиците, но мисля, че вече добавихме един червения плюс и по-мехареса. Това е малко по-запазен, но червения изглеждаш по-добре. Той всъщност SL500 не беше. Какво беше? А не, SL320. AMG. Добре, това ми харесва повече. Така. Тук бяхме стигнали. На осмица. BMW 750. IL, baby. Камаро 36. Не. Джипчета. Форд Мустанг. Рауш. 425 литрови двигател ли е? Не, 4.6. Проблема на 4.6 е, че е малко слабичък двигател като цяло. И е... добре. Е, този има мощност, защото е с механичен компресор. Но... 427 коня с механичен компресор от 4.6 малко... за работа. Иначе звука ще е много готин. Виенето на компресора е обикновено е страхотно, но като се има напред какви други коли добавих, тая е малко трудно да се класира. Съжалявам, ама и с тия спойлери малко ме връща в 2003 година и е кабрио. Просто, но иначе пък е ръчна скоростна кутия. Това е... и... намери как да ме спечели. Добре. О, един CL500. Ем тая CL-ка. 388 коня. Като сега напред такива кули добавих, той ще го пропуснем. Не е лошо, но... на фона на другите ще го пропуснем. Така... Jaguar V12. Това е готино, но никакъв шанс да е конкурентно с нито една от тия коли. Така, Civic Type R. Това е много добра кола, доколкото съм чувал. Не съм карал тая, такава специфично. Точно такава не съм. Но много, много готина е. Готина е наистина. Имам само проблем с външния им вид. Външния вид много не ми харесва. Това е единственото нещо, което не ми харесва в тая кола. Иначе двигателят е много добър. Скоростните кутии са добри на тия. Мощността е прилична от 310 коня. Това е супер. И това е от дволитров двигател с... без нищо, мисля, че. Няма турбини. А, не. Това какво е? Това механичен компресор ли е? Не. Не, това си е май колектора. Да, но единствено и само няма да я добавя заради вида. Външно ни я харесвам. Не мога да си представя тази кола да я гледам. Заради това я пропускам. А8-ци. Mercedes CS класи. Камарата. Още едно Камаро. V6 ги пропускаме. 12 цилиндрово. CL. Добре, много Mercedes има. И... това от Мерцедесите, които са от времената, когато са били надежни, но тъй като минат определени години, почва да иска всичко да смеря, макар че това е много запазен, не изглеждаш отвътре. Готино V12. 408 коня. Готин автомобил, но е трудно да се конкурира с всичко, което избрах. Не го добавя ли? Ай, ще го добавя. Е, така или иначе ще махам много коля. Ще го махна, поне да знам, че се е класирал. Така, кае, мае. Не. 420 M Performance. Та е
Хубавото е, че е сравнително нова. Но на 2 литрова е 200 коня. Не мисля, че ще е достатъчна. Като се ме предвид, нали, какво сме разгледали до сега. Иначе не беше лоша. 37. Така. Уу, Challenger. 36. V6. От американските V6 въобще не ги гледаме, защото абсолютно не са конкурентни. V8-ците им са конкурентни, но... Но V6-ците им не са. Със сигурност има коли с много по-добри V6-ци. Още едно Camaro V8, но за сега ще ги пропуснем, няма нужда да го добавяме. Субарутата малко ми е трудно да... Не ги знам много добре какво се случва при тях и ми е трудно да кажа кое става и кое не става. Често казвам, тия Субарута не ми харесват само единствено заради 1000 лепенки по тях. Това е отвратително. Малко ми е претоварено. Така, тук. Ако стигнахме... Минахме. Ооо! 5-литрово мустангче. 420 коня. И е красавец. Красавец е. 5-0. Да, това е готино. И е ръчка. Добавяме го. Няма как. Прекалено готино е да го пропусна. Така. Опа, корвет. Той е корвет. Какъв са води? C5. Петичка. Ау, страхотен е. Кажи ми черъчка. Ау, не автомат. 340 коня, 5,7. За съжаление, корвета е много добре балансирана кола. Защото кутията е в задния край, на задния мост, направо закачена. Кутията и диференциала са в едно и са отзаре. И докарват много добър баланс, много добра кола, но просто няма шанс да се конкурира с всичко, което сме избрали. Ще я добавя, но най-вероятно ще я махна, но се класира. Така, тук, Celica GT. Това е готино. Но проблема тук е, че това е кола, която е 260 коня. И е стара японска кола. Турбинка е направена такова, обаче готина е, но е трудно да се конкурира с всичко останало. Не знам, нищо не мога да си представя тая кола. Пропускаме. S-класи пропускаме. Класически Мерцедес, страхотно. 5.7 Challenger. 380 коня. При положение, че добавихме 6.4 Challenger. Това го пропускаме. Този го пропускаме, защото вече имаме подобни. Така. М-ките си знаем. Ние с тях са търсим, нали, альтернатива. Панамера пропускаме. Така, CLS. CLS, какво е CLS? Това двуврато ли е? Четиривато ли е? Четиривато е. Да. CLS AMG. 5,5, 470 коня. Горчна кола. Честно казано, в този ценови диапазон е страхотна. Но проблема тук е, че това нещо, поддръжката му може и да е много зле. Купуваш го за 40, ама още 40, ако му трябва, каква е ползата. S4. Пропуснахме много S4, макар че те имат много хубав двигател. Той е V6, който ползват, е много, много здрав и идва с механичен компресор. И мисля, че само с смяна на рогата на механичния компресор и коригиране на горивните карти там и предваренията, мисля, че до 450 коня отиват, което е доста. Това е също едната от колите, които се замислям. По принцип, зависи, всичко според мен зависи за тези коли.
Добавих и Поршето, не го казах, обаче и не го добавих. Да, 3,252 коня, значи и предното, което сме добавили, най-вероятно е със същия двигател. Така. Charger, това е 4 врата, 6,1. Също много готино, но понеже имаме Challenger, те са една и съща база, но предпочитаме купетата. Ще го пропуснем. Maserati Quattroporte. Просто искаме се да го добавя, но като знам какво е, няма смисъл. Просто е... Но е изключително добре звучаща кола. Просто неповторим звук. Няма такава кола. Така, продължаваме и мисля, че стигаме края. 330-ка, айде, Higgs Drive, 335-ка, Higgs Drive. Като се има напред какво друго има налично, затова ги пропускам тия, защото не са конкурентни. Просто не са конкурентни. Гочи не са, но не са конкурентни. Според мен човек, ако специфично не иска такава кола, най-вероятно няма да е конкурентна с всичко останало. Така и накрая последното. Това Мерцедес ще го пропуснем. Мисля, че имаме добавени по-добри Мерцедеси от това. Сега, идваме в любими. 20 автомобила сме избрали. И сега, почваме филтрирането. Ще почнем от тези, които сме добавили най-скоро. Поршето, много добър, много способен автомобил, но имам малък проблем с тези. Ако си над 1,80, дали ще се събера вътре, е силно под въпрос. Но Поршето е със сигурност един от автомобилите, които бих отишъл да видя. Затова няма да го маркираме, ще го оставим. Също, Audi S4 също един от автомобилите, които бих отишъл да видя. Корвета. Бих видял и Корвета. Бих видял и Мустанга. Честно казвам, той е Мерцедес. Няма да отида даже и да го видя. Защото, най-вече защото е Мерцедес, това е малко повече лукс, отколкото бих си избрал. Затова ще го разкараме. Така, пак се включваме. Мерцедеса го няма. Той е Мустанг. Много добър. Готин е, защото е ръчка. Но визуално това нещо просто ми се повдига, като го гледам. Затова го изтриваме. Така. Тука. Сега обаче ще се върна на Шевролета и на Мустанга. Тя ги махаме единствено и само защото са автоматици. За съжаление и Чаленджера го махаме, защото е автоматик. За съжаление и Камарто го махаме, защото е автоматик. Ще махнем и второто Порше. Защото едно Порше не е достатъчно. Така, Мерцедеса. Честно казано, този Мерцедес не си спомням. Автоматик ли е? Да, автоматик е. За съжаление, понеже е автоматик, ще го махнем. Съжалявам, но автоматиците не са любимата ми. Към и това Камаро е автоматик. Разкарваме се. Фокуса беше ръчка. Също нещо, което бих отишъл да видя. Голфа. Също нещо, което бих отишъл да видя. Макар че е автоматик. Това мисля, че трябва да е кутията, така наречената DSG, може би. Не съм сигурен. Тук ще трябва да са. Май не е. Не, това май е гадни автоматики. Не знам, не му разбирам достатъчно, че да мога да преценя, но Голфа ще го махна.
добра кола е, но просто няма конкуренция. Субарутата... Бих ли отишъл да го видя това? Много грозно. Много грозно. Съжалявам, но прекалено грозно е това. Не мога да си представя. Audi RS5. Това със сигурност ще отида да го видя, защото това е страхотно. Автоматик, не автоматик. Затова бих направил жертвата. Тук какво имаме? CLS AMG. Най-вероятно няма да отида да го видя. Субарото пак много грозно. Тия новите нещо са ми отвратителни. Не мога да ги гледам. Съжалявам, но махаме го и него. Така, друго. Какво имаме? М5-ца. Със сигурност бих отишъл да я видя, да. Това е нещо, което трябва да се види. И другото, което остана... Тук имам някакво проблем с този Мерцедес. Кабрио, автоматик и е Мерцедес, което значи, че е отрупан с екстри, което го прави тежка. Го прави тежък. Също нещо, което не бих отишъл да видя. Гочно е, но не бих отишъл да го видя. О, не, мамка му. От американските не остана нищо, защото много автоматици. А всъщност от американските бих отишъл да видя. Бих отишъл да видя някой от колите. Всъщност, ако мога да намеря камарото, сивото камаро, с велосмака, всъщност бих отишъл него да видя. Нито едно от останалите не бих се занимавал, но с... Не, всъщност, ето това бих отишъл да видя. Защото е с най-големия обем от всичко. Да, значи със сигурност Challenger-а, нищо, че е автоматик, една от американските бих отишъл да видя. Поршето просто нямам... Няма как да не отида да видя. Порше, което е в възможен бюджет, примерно, като този, нали, подчертавам, че този бюджет не е възможен за мен. Но това е така, как се казваше, мечтателски бюджет. И просто си чешем езиците, като казваме, бе, какво бих си купил, ако имах пари за М3? И така. И какъв стана моя списък? Като аз тук, нали, пренебрегваме малко какво е състоянието, защото сигурно ако проверя M5-ците, най-вероятно може и да отиват 50, 60, 70. И ако проверя примерно RS5-ицата, може и тя да отива на 50, 60. Той е Ford, не знам и той в каква цена е. Не, тъй като гледам, той най-вероятно ще си е в цената. Audi S4-ката също най-вероятно си е в цената, тъй като гледам Porsche-то, защото ни опират 40-ката, но нали все пак гледаме каквото има налично. Зададахме си ценови диапазон и примерно, ако бях в този ценови диапазон, това са колите, които бих разгледал. И пак почвам от начало. Със сигурност бих видял до Challenger-а, само единствено, за да ме повозят, ако може и да покарам една американска кола, но поради лошата слава на автоматичните им кутии, най-вероятно няма да е. Но, почваме. Porsche Boxster S. Страхотна кола. Единственото ми притеснение в тая кола е дали ще се събера. Защото ако си над 1,80 м, не мисля, че размера на тая кола ще позволи да се събера. Но може и да се съберам. Не знае. Но заради това бих отишъл да я видя. Задължително бих отишъл да видя така. Следващата, която е бих отишъл да видя, Audi S4. Да, задължително.
Тия коли идват с много добър V6 двигател, който е с механичен компресор, който го прави много добре звучащ и с една генерацийка и чипосване, той нещо става доста добро, добър звук, добра мощност, способности много добри, 4x4, добро 4x4. Просто една страхотна кола. Сега, поддръжката нямам представа. Доколкото знам, двигателя е здрав, но за всичко останало покрайния нямам никаква представа. След това, прехвърлям се на следващото. Ford Focus 2 литра ST. Ford Focus, пак ще повторя, го избирам единствено и само, защото съм карал няколко Ford Focus точно в тая година, 2015, даже 2016, но те мисля, че са еднакви. Просто уникално. Много добро усещане има в тия коля. Не подозирах, че една кола му се усеща толкова добре, макар че бюджетът е на автомобил. Защото тия, които съм ги карал, не са ST версията или RS версия. Те са просто обикновени Фордове. Мисля, че единия беше дизел, който карах, другия беше бензин с някакви стандартни двигатели там. 2-литрови или 1.8, нямам представа точно даже какви са, но просто се усещаха много добре, изключително добре балансирани коли. Ако съм в този ценови диапазон, наистина бих отишъл да видя едно фокусче. Може и магията да е с него, не се знае. Добре е да се провери. Силно подозирам, че ще се кара страхотно. Това нещо сигурно е уникално. Да, следващо. Audito RS5. Това просто няма какво да обяснявам. Имаме 450 коня, 4x4, купе на всичкото отгоре, V8, просто това цъква много от нещата, които искаме в една кола. Разбира се, автоматики, това е единствения минус, но честно казано, при тая мощност може би е добре да си автоматик, защото 450 коня, това нещо почва да влиза в територията, където се контролира трудно. И почва да става и много опасно. И може би автоматик е добър вариант. Но просто страхотна кола. Мога само да мечтая. Няма да мога да спа цяла вечер заради нея. Така, следващото. Голф. Голфа бих отишъл да го видя. Само единствено, защото съм чул, че е добър. Карал съм долу-горе в тая година Volkswagen-и. Честно казвам, не съм много впечатлен. От предния модел до този почти нямат разлика в усета. Разбира се, не съм карал най-високата версия, R-версията им. Но единствено само бих отишъл да го видя, защото съм чул много добри неща за тях. И за това, че са 310 коня. Разбира се. Така. МПЦ-цата, да, разбира се. Легендарна V10, страхотен звук, страхотна мощност, 507 коня, това е предостатъчно. Много добър автомобил с много добра легендарна, не знам как се говори, легендарен, така ще го кажем, легендарен автомобил. Да, това е единственото, което ми му харесваме. Автоматика, но пак при тая мощност, може би автоматика е по-добре да има автоматик, защото мощността не е въобще малка и човек иска двете ръце на вулана в по-напрегнати ситуации. Ами, добре, това е мисля, че списъка ми. Премахнахме някои от колите, защото са автоматици и са ретро. Мерцедеса, който избрах, он е с редовия шестак SL320, нещо е такова, което беше. Много ми хареса, но понеже е автоматик, понеже е стар и понеже най-вероятно е притрупан с екстри за времето си, е и тежък, и беше и кабрио, да, което нямам нищо против кабриото, но той е по-скоро за любителски автомобил или нали, по-туристически настроен. А тя за деца за малко по-спортно каране е хубаво да си има цял талант. Като цяло това е Ford, много ми хареса, макар че
кола с предно и няма, и няма космическите, космическата мощност на всички останали коли, силно подозирам, че ще е една от много добре каращите се. Точно в тая година. Все пак не знае, но... Но внос Милан перфектен. 86 000 км. Добре. Това ще е за днеска. Ако някой се направи такъв... реши да се направи такъв списък, може да сподели в коментарите. Искам да видя какво мислите и ви. Дали, дали моят списък е отвратителен или до някъде сте съгласни с него или изцяло съгласни с него, което се съмнявам, че е възможно. Но със сигурност знам, че няма всички да са съгласни с него. Но напишете да видим вашия списък какъв е. Предполагам, че някой може да има нещо по-интересно. Нещо, което аз съм пропуснал без да искам. Но като цяло това е моя списък. И надявам, че ви е харесал. Ако някой си купи нещо от моя списък, може да се похвали. Напиши едно коментар, че гледай бате къв РС петичка си взех. Гледай, гледай, от Стара Загора я купих. Добре. Това ще. Ай, чао, бац.